кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на NET+. 70 милиона лева ще получат свиневъдите и птицевъдите по схемите за хуманно отношение през 2022 година. На свое заседание управителният съвет на Държавен фонд земеделие е одобрил финансов ресурс от близо 70 милиона лева за двете действащи схеми, съобщават от прес-центъра на Държавния фонд. Схемите помощ за реализирането на доброволно поети ангажименти за хуманно отношение към птиците и помощ за реализирането на доброволно поети ангажименти за хуманно отношение към свинете ще получат по 35 милиона лева всяка. Помощта по двете схеми за хуманно отношение се предоставя на стопанство за покриване на допълнителни разходи или пропуснати доходи, свързани с изпълнение на доброволни ангажименти за хуманно отношение към животните, поети за най-малко 5 години. През 2021 година от Държавен фонд земеделие са били изплатени на 288 земеделски стопани общо над 73 милиона лева по схемите за хуманно отношение към свинете и птиците. Същата година 67 свиневъди са получили над 37 милиона лева по държавната помощ за хуманно отношение към свинете, а общо 221 стопани на птици са получили 35 милиона 893 хиляди 213 лева по схемата помощ за реализиране на доброволно поети ангажименти за хуманно отношение към птиците. Предстои Министерството на земеделието и Държавен фонд земеделие да изготвят указания за прилагането на двете схеми. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на NET+.